Става дума, скъпи приятели, за Антуанета Пепе, която, ако следите в YouTube, най-вероятно вече чувствате като свой близък роднина. Все пак в канала и можем да я видим във всички съкровени моменти от живота й, заедно с драматични изповеди понякога или споделяне на най-обикновени неща, като сега се събудих и си направих маска за лице. С нея ще си говорим за хората, които живеят в мрежата и как това влияе на новото поколение. Здравей, Ети! Здравей, Мира! Много се радвам да си тук. И аз също. Защото те чувствам като професионалист в една област, която за нас е още на разорана целина. И искам да те попитам какво от здравословния начин, който ти споделяш като идея твоя лична за живот, можеш да прехвърлиш в YouTube така, че то да е полезно и на много други хора. Ами всичко, което правя, с което експериментирам, откакто стартирах блога си, което е преди 6 години, го разказвам на моите последователи, читатели, зрители, както искаш ги наречи. Първо пробвам нещо аз и след това го споделям, за да достигне до повече хора. А те как ти вярват? Ами с годините започнаха да ми имат доверие, тъй като споделям много лични и откровени моменти, което според мен е ключово в тази връзка между нас. Когато споделям през какво преминавам, а те самите започват да искат да ми споделят те през какво преминават. И така започнах да се храня по вегански начин, да водя такъв лайфстайл. Също така съм била ово-вегетарианец, въобще съм експериментирала какъв с... Какъв вегетарианец? Ово-вегетарианец. Това означава да не ядеш месо и риба, но пък да не изключваш яйцата. Mm-hmm. Да, така че... Виж, не знаех за това. Тоест, това, твоята идея, която ти проповядваш, те ти имат пълно доверие. Интересно ми е, защото да речем, разликата с нас, телевизионните водещи, може да бъде такава. Нас по-скоро наистина не ни вярват толкова много, хейтят ни, не биха се доверили на това, което казваме на 100%. Имам чувство, че на вас ви се доверяват. Как след като... Кой е гарант за това, което казвате вие, че е истина? Мисля, че с годините един последовател може да види, ако някой е фалшив и не е автентичен. Моят блог се казваше Писма до Антуанет на английски обаче и целта беше точно такава да мотивирам хората да ми пишат. Целта не беше само аз да споделям, а да има обратна връзка. Така че това е ядрото при мен и се старая това да продължава и до ден днешен. Затова споделям всичко и не се притеснявам. Не се притесняваш. Замислила ли си дали някога на по-късен етап от живота ти би си притеснила от това, което хората знаят за теб? На този етап не смятам така. Тепърва предстои да разбера. Не знам дали цял живот ще правя това. Има много други мечти и планове, но определено влогърството, създаването на видеа, говоренето пред камера ме отпусна и сега моята мечта да правя семинари става все по-реална. Така че имам други мечти, които са обвързани с влогърството. Точно така. Видеята, които видя преди малко в рубриката на Боряна Граматикова, да. Какво впечатление ти направиха? Тези хора го правят само за пари. Да. Ти само за пари ли го правиш или за удоволствие, ако е така? Какво удоволствие ти носи това? Ами първо тези видеа ме шокираха, а за разлика от много други хора също не гледам много YouTube, тъй като съм от страната на създателя и по-рядко прекарвам време там, така че не са ми познати тези ютубъри, но ми стана любопитно, тъй като е доста шокираща информацията, която получих. Когато стартирах блога, той беше хоби. Казвам блога, защото той е преди каналът ми в YouTube. И когато започна като хоби, аз работих какво ли не, за да го издържам. Първо работих в европроектите, тази сфера. Напуснах работата си и започнах да се занимавам с много други неща. Бях хостеса, бях продавач-консултант, само и само за да издържам хобито си. Така че това беше едно хоби. А сега то може ли да те издържа? Вече да. 6 години по-късно. Тоест, вие сте така наречените от новата професия инфлуенсъри. Тоест, вие продавате влияние в YouTube, но не го ли продавате на твърде млада аудитория, на платежоспособната аудитория? Достигате ли тя? Моята аудитория е определено в границите 18-35. Това са ми така най-много гледащите зрители, ако така пак мога да го кажа. Зависи какво продаваме. В крайна сметка всеки влогър решава какво може да позиционира и дали това въобще
е окей за него. Аз съм доста взискателна и доста селективна и на първо място ми идва автентичността. Ако искам да говоря за лична история, някаква изповед и така нататък, го правя и не мисля за това какво ще си каже един рекламодател. Така че за мен това е ядрото. Всичко останало, което се случва, е след много години инвестиция на време, усилия и пари от моя страна, за да се стигне до тук, където съм в момента. До където и дай Боже, да. И по-напред. Би ли върнала рекламен продукт, чието качества не ти харесват или чиято идеология не споделяш? Със сигурност. Ако не споделям идеологията, ще го откажа преди да ми я изпратя. Би ли рекламирала месо? Никога. Не. Тоест, имала не... съм странни предложения, но съм отказвала. Да. Смяташ ли, че влогърите променят медийната среда въобще? Да. Определено да. Много хора се информират вече от блогърите, влогърите, научават за новите тенденции от нас. Било то модни тенденции в храната дори. Ти говореше за една диета, но много тези неща хората научават от влогърите. Не само от мен, но и от моите колеги, защото като че ли този интернет като цяло се превръща в нашия живот, на повечето хора. Една платформа, на която всеки може да разположи своите чувства. Точно така. Емоции. Питам те, да. дали би те било... Виж, ти увличаш детето и мъжа ти във всичко това. Да. Те съгласни ли са? София не мога да кажа, да. Той е съгласен, но не се появява често. Тоест, той си е поставил граници за себе си и аз ги уважавам. И когато съм сред хора, винаги питам дали са съгласни да снимам. Да. Много внимавам с това и когато редактирам видеата, да не слагам хора, които нямат желание да бъдат излагани на показ, което е тяхно решение и трябва да се уважава със сигурност. Не мислиш ли, че показваш все пак, да, колкото и да искаш да си искрена със своите зрители, ти показваш все пак предимно позитивното лице, дори на брака ви. Аз гледах много твои видеа. И в един момент се замислих, защото от гледна точка на моите години, аз мога да си задам този въпрос, бидейки омъжена вече толкова много години. Аз знам, че не е само щастие в едно семейство. Не. Обаче от твоя влог изглежда така, сякаш е едно перфектно семейство за чудо и приказ. И да не би това лъжливо да привлича повече зрители към теб. Не съм сигурна, тъй като от време на време споделям, ако има някакви неща, но те са просто в част от влог, а те са доста. А в блога споделям, когато съм имала някакви така пререкания, може би. Споделяла съм, защото по този начин други момичета в тази ситуация се припознават, някой път ми дават съвет, аз също се уча от моите последователи, така че е двустранен процес. Не крия, ако имам проблем, със сигурност, както и споделих много лична история преди 2 седмици, която, разбира се, попитах Филип дали е съгласен да го направя, тъй като... За спонтанния ти точно така, да, защото той все пак е част от това нещо, това, разбира се. Но той разбра какви са мотивите ми, след като аз прекарах седмици в едни форуми да чета преди да се случи това, вече като знаех, че има проблем. И много бях негативна, доста бях объркана, защо майките така не си помагат, а много се... Даже... Как да кажа? Карат се да се чувстват по-зле, отколкото би трябвало в такава ситуация, не да се подкрепят и да търсят решение как да продължат напред. Затова споделих тази история, така че аз съм отворена да споделям за проблемите си. Дори и това, което не е много лицеприятно. Точно така. Успеващи. Нека да видим сега нашите зрители една много кратка компилация на многобройните видеа на Ети и после ще продължим да си говорим. Аз ще говоря на камерата. Аз ще си говоря на камерата, не ми обръщай внимание. Аз съм Ети. Ако не съм направила нищо грешно или глупаво, не ми казвайте Антуанета, защото се чувствам като малко момиченце, на което му се карат. Can you hold it? Please hold it. How do you feel being a model? I can look in the camera, right? You can. I can look in the camera. I feel good. Защото докато снимахме, го карахме да не гледат камерата и да се държи естествено. To behave naturally. С Филип сме на път за първата ни сватба. Кажи хай, хай! Пъпчети. Тествам всички в момента рецепти домашни. Никога не съм вярвала или искала да бъда млада майка. Но ето какво стана. Направо, не знам, тогава живота ми придоби смисъл. Наистина никога не съм си представила, че ще бъда майка, а сега не мога да си представя да бъда майка само на едно дете, защото просто това е
нещо, което ти дава смисъл. Завърши комуникации и медии в Loughborough, университета Loughborough, който се намира в Централна Англия. Как си, Филип? Много. Супер. Едно от нещата, за които много съжалявам, е, че никога не завърших курс по танци. Обожавам да танцувам, обаче би ми се искало да можех да танцувам по-професионално. Трудно може човек да ме разсмее. Може би Филип е един от малкото хора, на които мога да се смея или с които мога да се смея по цял ден. След един много странен филм. Как кърмиш, как си лягате вечер или как правиш маска за лице? Какво не би споделила обаче в YouTube канала си? На този етап споделям всичко и затова ми е интересно какво бих отговорила, може би след няколко години, ако имам нещо, което не съм споделила. Има неща, които все още не съм, но предстоят, така че общо взето всичко, през което съм преминала, по един или друг начин ще бъде отразено в канала ми. Затова се казва Антоанет Пепе, а не Letters to Antoanet, както беше блога ми преди време, защото това е моят живот, това съм аз, намирам се тук в момента и приех, че някои хора ще ме харесват заради това. Други пък ще го отричат и ще си кажат, това е прекалено, защо го правиш. Така че приела съм го и като някаква моя мисия на този етап в живота ми, която ме кара да се чувствам щастлива. Сега щастлива. Пожелавам ти и бъдеще да е така, да ми кажеш, това работа на пълен работен ден ли е или само така ми се струва? На пълен работен ден, даже някой път доста повече работи, отколкото хора, които работят от 9 до 5, което и аз съм го правила. А работата не свършва, това е като да си фрилансър. Общо взето във всяка една ситуация виждаш потенциал за видео, за блогпост, чудиш се как да го документираш така, че да бъде максимално откровен на ситуацията и така красива за зрителя, читателя, ако е снимки, например. Така че случва ми се да работя денонощно. А като беше малка, искаш ли да приличаш на някои от телевизионните водещи? Никога не съм искала да работя това. Просто така ми се стече живота. Имах план да бъда, може би, писател или редактор на модно списание, но определено не и водеща или нещо такова. Неведомо и са пътищата Божии. Много се радвам, че се върна в България. Може би друг ще те поканим по тази тема. Ти реши от Дания, между Дания и България, мъжът ти е дъчанин. Да. Избрахте България. Той избра България и аз го последвах. Колко чудесно е това. Да. Благодаря ти много за това гостуване. Ще се срещаме тепърва с теб, момиче.